Трябва да са внимателни гостите при изнасянето на тази топка. Рабей към Тодор Неделев. Паста пред... Тук има ли засада? Да. Вдигнат флаг. Вдигнат флаг. Няма да има гол в тази ситуация. Недоволство от страна на трибуните. Има просто сериозно присъствие и на фенове на базата в Коматево, които останаха недоволни от решението на съдята. Разглеждане на тази ситуация. Виждате реакцията и на Даниел Моралес, треньора на Ботев Враца. Дали ще има гол на Маркинос? Тук ръкомахане от страна на футболистите. Все още изчакваме да видим крайното решение на Мустафа Шевкет. Доста интересно и напрегнато започва за него този матч с важно решение, което трябва да бъде взето още в третата минута на двубоя. Все още няма крайно решение по този въпрос. Ще има ли гол на Маркиниус? Гледаме още веднъж на повторението. Да. Ясно от него. Не му подаде Мертен. Сега Тодор Неделев. Неделев, подаване към Маркиниус. Той в наказателното поле и това вече е гол. 1-0 за Ботев Пловдив. Този път засяда няма и в 12-та минута на мача Маркиниус дава преднина на домакините от 1-0. Страхотно подаване на Тодор Неделев. Заслужава си да го видим още веднъж на повторение в тази 12-та минута и след като Ботев беше по-активния, по-настоятелен отбор в началните минути, веднъж Маркиниус не можа да се запише сред голмайсторите заради засада, но сега вече го прави. Чудесно начало за домакините. Гледаме още веднъж тази ситуация. Отново много тънко положение. Вдигната ръка тук от футболисти на Ботев Враца. Какво да кажем за този пас на Тодор Неделев? Страхотен, който разсече защитата на гостите и Туку. Маркиниус е в предни позиции. Страхотен удар на Туку и много добро спасяване на Костов. Чудесна намеса на вратаря на Ботев Враца. Виждате още веднъж топката доста рязко смени посоката си, но внимаваше вратаря на Ботев Враца и се намеси тук Голов. Няма никакво решение на следата и сега Туку. Туку тръгва в предни позиции. Много е бърз. Подава към Маркиниус. Маркиниус, удара на Маркиниус. Спасява вратаря Костов. И вдигнат флаг за застава. Сега Пловдивчани ще изчистят топката. Не, Ботев Враца овладява. Атака за врачани. Защитника продължава да не стана вече. Сега се затича за тази топка. Има ли извършено нарушение? Не, атака за Ботев Пловдив. Доста динамично започва това второ полувреме. Тук е с топката. Тук шутира и какъв гол! 2-0 за Ботев Пловдив в 50-та минута на мача. Страхотно попадение на Емануел Туку. Ганаеца направи нещо много красиво, което вдига на крака премръзналите хора по трибуните. 2-0 за Ботев Пловдив в момент, в който резултата можеше да бъде изравнен. Ботев си осигурява комфортна предина. Още веднъж феноменален удар с левия крак. Абсолютно не спасявам за вратаря Костов. Виждате и финта. Как добре се ориентира. Погледна разположението. Неделев. Добре свали топката с гола. Сега чудесно пас на Туку към Маркиниус. Маркиниус в наказателното поле. Какво спасяване на Костов. Премина през Моралес с идеята да промени развоя на срещата. А Минков с топката влиза в наказателното поле. Доста остро центриране. Маркиниус сега Неделев може да шутира. Нагласява си топката на левия крак. Какво спасяване на Костов. Костов е просто невероятен в днешния матч. Виждате колко
нахакано влезе в наказателното поле Миков. Пуснаха го там футболистите на Ботевраца. Възможност за контратака на Ботевраца. Гаврилов е с топката към Фасе. Христов. Той центрира удар на Бабунски. Какъв красив гол на Дориан Бабунски. Ето че в 77-та минута резултатът е намален. 2-1 за Ботев Пловдив срещу Ботевраца. Гол на Дориан Бабунски. Не внимаваше защитата на канарцата и след центрирането на Христов, Бабунски изправари супраени с много красив удар. Вкарва топката в мрежата и трите попадения са Маркинус, който отбеляза първия гол в днешния матч. Минута. Наблизаме във втората от добавеното от Мустафа Шевкет време. Освен Бабунски, Мартин Николов е близо до топката. Виждате и стената, която построиха канарчата. Удар на Бабунски и топката е изпусната от вратаря Аргилашки, след което той обаче успява да лови. Какъв критичен момент пред вратата на Ботев Пловдив. Аргилашки получи някакви проблеми. Ето го пак, изпусна топката и там налетя Георгиев. Той бъде топката към Мартин Николов. Мартин Николов центрира. Удар с глава на Георгиев към Бабунски. Топката, удар на Бабунски. 2-2. Дориан Бабунски изравнява резултата, но има вдигнат флаг за засада. Скочиха сега от резервната скамейка на Ботевраца. Но има вдигнат флаг на асистент арбитъра Георги Тодоров. Гледаме още веднъж центрирането и паса към Дориан Бабунски, който е в засада. Well, това е футбола. First is not easy playing this weather. Не беше лесно да играем при този вятър. Защото се случиха някои грешки, които не бяха очаквани. Това е футбола. Почти загубихме две точки. Днес дойдохме да играем с един от най-добрия отбор в България на топ 6. Си говорим с тебе преди матча. Това е вярно. И аз просто исках от тези момчета да си доказва, че и нашия отбор може да си играе добър футбол. И аз си мисля, че на момент си показа, че мога да играе добър футбол и контролираме на момента доста ситуация. Да, Ботев Пловдив създаде повече положение, създаде повече главоболие на нашия отбор.